Добър вечер! Вие сте с новините на телевизия Шумен на 10 април. Аз съм Ирина Павлова. Започваме с водещите теми. Започна пръскането срещу кърлежи в Шумен. Площите за обработка в общината са близо 1000 декара. Третираните терени са обозначени. Подменят тротуарни настилки и обновяват детски площадки в Каспичан. Средствата са от капиталовата програма на общината. Шуменица Христо Манолов спечели мемориал Валерий Великов. Състезанието е първи кръг от българския шампионат по планинско изкачване. Започна обработката на зелените площи срещу кърлежи. Фирмата, ангажирана с пръскането, третира алеите в района на парк Кьошковете и градската градина в Шумен. Общите площи, които ще бъдат третирани срещу кърлежи в община Шумен, са близо 1000 декара. Дейностите се извършват от специализирана фирма, с която общината има сключен договор. Навсякъде, където екипите вече са минали, са поставени информационни табелки с карантинния срок на препарата. До края на тази седмица ще бъдат обработени заслоните в района на природен парк Шуменско плато, алеята по стълбите към паметник създатели на българската държава, главните входно-изходни артерии на Шумен, както и парковите пространства в централната градска част. По предварително изготвен график ще започне косенето и третирането срещу кърлежи на тревните площи и в дворовете на детските и социалните заведения. В рамките на 24 часа след пръскането е препоръчително да се избягват разходките на хора и домашни любимци по третираните зони. До края на тази седмица ще приключи подрязването на клоните и излазването на растителните отпадъци в градската градина. Предстои почистване на зелените терени в междублоковите пространства в кварталите Боян Българанов, Гривица, Еверес, около Безистена и Зала Млад. След Великден ще се работи по сигнали на граждани. До края на месец април ще бъдат изрязани опасните и съхнали клони в районите на близо 60 адреса в Шумен. Община Каспичан започна благоустройствени ремонти със средства от капиталовата си програма. Това каза за телевизия Шумен кмета Милена Недева. В момента се изпълняват дейности по подмяна на тротуарните настилки към гробищния парк и западната промишлена зона в града. Предстои обновяване на детските площадки в центъра. Дейностите по обновяване на детската площадка до православния храм в центъра на Каспичан ще започнат съвсем скоро и се очаква да приключат до края на април, посочи Милена Недева. Очакваме едно дарение, което е част от необходимите плочки за поставяне на специалната ударопоглъщаща настилка, тъй като съоръженията там отговарят на всички изисквания, но проблем е липсата на тази настилка и тя ще бъде направена в най-кратки срокове. За обновяването на детската площадка общината е заделила средства в капиталовата си програма. С пари от общинския бюджет ще се съфинансира и проектирането на общински обекти, за чието благоустрояване администрацията кандидатства по оперативни програми. 51 заявки за 332 работни места ще бъдат финансирани по схемата обучение и заетост за младите хора в областта. Класирането оповестиха на заседание на Комисията по заетост. За периода от 28 февруари до 15 март в бюрата по труда от областта бяха подадени 70 заявки от работодатели за 521 работни места. Заявено е обучение по професионална квалификация за 211 безработни лица и обучение по ключова компетентност, общуване на чужди езици и дигитална компетентност за 140 лица. Така подадени тези 70 заявки са с финансов ресурс необходим по програмата 2 071 924 лева. Тъй като финансовият ресурс, отпуснат от Министерството на труда за областта е 1 418 000 лева и е недостатъчен за обезпечаване на подадените заявки, експертна група оцени и класира кандидатите. Разпределението на средствата е на база равнището на безработица, делът на регистрираните безработни в областта спрямо страната и на заявените работни места. Област Шумен е на 8-мо място в страната по тези критерии. За финансиране се класират 51 заявки, заявили 332 работни места, от които предвидено обучение по професионална квалификация за 153 лица и обучение по ключова компетентност за 140 лица. Неразпределени остават малко над 4000 лева, тъй като са недостатъчни за финансиране на цялата заявка на следващия в класирането работодател. В списъка с резерви остават 19 от кандидатите.
Две години и половина затвор за наркодилър от Шумен. Присъдата на 29-годишния Христо Недялков беше наложена след споразумение с прокуратурата. Той беше осъден да плати глоба в размер на 5000 лева. Наказанието е за притежание и разпространение на наркотици за период от 6 месеца. Според обвинението, мъжът купил от Варна 85 грама канабис, съдържащ амфетамин на стойност 2500 лева. Още теми в емисията. Шуменеца Христо Манолов стана победител в 18-то издание на Мемориал Валерий Великов. Състезанието беше и първи кръг от българския шампионат по планинско изкачване. Втори и трети се класираха съответно Юлиан Телийски и Георги Василев. Христо Манолов от клуб БАМС бе най-бърз и в трите маша със своя Mitsubishi Lancer. Състезателят даде почти еднакви времена от малко над минута и 48 секунди във всеки от тях. Освен купата в генералното класиране, Манолов спечели и купата на кмета на Шумен, присъждана за най-добре представилия се пилот от града. Втори на 12 секунди от победителя финишира Юлиан Телийски от клуб Дунав Рейсинг с автомобил Mitsubishi Lancer. Трети в крайното класиране завърши Георги Василев от клуб Дианел Рейсинг с автомобил Mitsubishi Lancer. Той остана на 21 секунди от първенеца. Тодор Тодоров от клуб Етер Рейсинг с автомобил Volkswagen Polo взе медала за първият отпаднал състезател в надпреварата, а наградата за първото място отзад напред в класирането спечели Михаил Боев. Купата за най-млад състезател вдигна дебютантът Добромир Дончев от шуменския тим Стари столици с Suzuki Swift. В отборната надпревара спечелиха пилотите на Jordan Racing. Втори са домакините от Стари столици, а трети останаха състезателите от Вромус Жакен. Лудогорец загуби с 0 на 1 от Дунав Русе. Двобой от първа професионална лига се игра на стадиона в Разград. Гола за гостите беше дело на Самир Аяс, който беше точен в края на първото полувреме. Въпреки превъзходството си през целия матч, разградчани не успяха да отбележат във вратата на съперника. Ето какво казаха двамата треньори и гол майстора Самир Аяс след края на двобоя. Има ги такива матчове. Вие видяхте превъзходство през целия матч, но в крайна сметка това е футбола. Много пъти го казвам, че това е игра на голове. Имахме определени ситуации, които можеше да ги вкараме, но това вече е в миналото. Така че ние си продължаваме напред толкова. Какви ползи може да извлечете от тази загуба? И анализите ги правим много подробно, така че винаги, когато ги правиме, футболистите знаят за какво става въпрос, знаят положителните неща, знаят и негативните, които са случили по време на матча. От всеки матч има полза. Може ли така като импулс да подейства това поражение за следващите двобои от шестицата? Може, разбира се. Това е така много добър психологически момент. Така че като въпрос е много правен, аз мисля, че наистина може да подейства. По състоянието на Натаниел наложи се да го замените принудително през първата част? Да, почувства болка, още не се знае точно каква е степента на контузията. Мисля, че не е до такава степен тежка. Знаем и преди матча, че с отбора на Лудогорец имаме се надиграваме. Така бяхме заложили на малко по-дивазивна тактика и да се възползваме пред всяко положение, което имаме при тяната врата. Мисля, че са напълно се оправда от тия очаквания. Колко сладка е победата срещу шампиона? Ами, много сладка. Явно сме неудобен съперник на тях. Имаме загуба, размисли по загуба и победа и един равен матч. Мисля, че отбор на Лудогорец с нас правят изключително трудни матчи. С какво успявате да затрудните? Безспорно не е класния отбор в първенството. Не знам. Мисля, че ние им оставим почти никакви пространства и отбор на Лудогорец е, може би, най-добрият отбор в България. Така че и аз ги гледам няколко пъти, съм ги гледал, много пъти включително съм ги гледал и така си мислим, че това е правилната тактика срещу тях. В началото на шампионата Дунав така играеше, за да остане в групата. След това влезна в шестицата. Ето, че в първия матч от шестицата победихте фаворите и временния лидер. Сега какви са амбициите ви? Амбициите остават това да се спасим от изпадания, а пак преди това ви казах, че в плейоф ще играем и всеки матч за победа. Знаем си къде са ни възможности, не се изхвърляме и не говорим празни приказки. Ако може да играем и 6-то или 5-то място или 4-то, ако може да станем, ще е добре дошло. Беше труден матч, нормално играме с шампиона, винаги не е трудно като играме с тях, но виждате, че постигаме добри резултати и се надявам и за напред да е така.
За нас този успех е повече за престиж. Играем си мач за мач и каквото стане на другите мачове, ще играем пак същия атрактивен футбол, да радваме феновете и така. Ако се не лъжа, попадението за те беше първо с екипа на Дунав, именно също шампиона. Как, да. Как видя този гол? Как се случи? Да, наистина това ми е първият гол за Дунав. Радвам се, че точно срещу Водогорец го отбелязах. Щастлив съм. Как видях ситуацията? Отляво Христофор Хупчев пое топката и след хубавото му центриране аз засеках с гола. Въпреки ниския си ръст. Лазаров ден е първият от трите големи празника, свързани с чудото на Възкресението. В събота вокално-инструменталната формация Шареники към второ основно училище Доктор Петър Берон гостува в село Панайот Волов. Лазарките обиколиха 10 къщи и зарадваха стопаните с песни за любов, плодородие, здраве и семейно благополучие. Осемдесетгодишната Диманка Пенева от село Панайот Волов от рано сутринта се приготвила да посрещне лазарките. Применени в народни носи и с нетърпение и вълнение, гостите очакваха и нейните правнуци Самуил и Маламир и тяхната приятелка Николета. Това е един от най-красивите български обичаи, свързани с любовта и женитбата, разказа баба Диманка. В него участват девойки над 16 години, наречени лазарки или лазарици. Те обикалят полето и къщите, играят и пеят песни за любовта и жените, за плодородие, здраве и семейно благополучие. Нашата баба сутринта рано става, откъсваше по едно клонче от върбата и ни правише венче, тъй като е много рано Лазар и няма достатъчно цветя в градината, правише ни по едно венче на главата и с той венче идваха, вземаха ни, отивахме от къща на къща. След като се свърши лазаруването, момичетата, които са лазарували, трябва да вземат от тези венчета от главата си, да отидат на реката. И на самата река да пуснат венчетата. Което венче излезне най-напред, то ще бъде кръстника. Там ще се кумува и тогава на ден на Великден се събират всичките, отиват в това момиче и което остане второто, то ще се ожени след гостето. В Северна България и на други места е традиция стопанинът на дома приел лазарките, освен с пари и дребни подаръци, да ги дарява и с яйца, разказа още баба Диманка. Затова там, освен характерното празнично облекло, задължително се носят и малки кошнички. Обичая лазаруване изпълняваме вече пета година. Били сме на гости в село Ивански, в село Лозево, в квартал Макак. Навсякъде са ни посрещали много добре. Стопаните на къщата спазиха обичая и напълниха кошничките на лазарките, а баба Диманка каза, че до година ще ги очаква отново. Ой, лазаре! Хиляди миряни изпълниха шуменските храмове на един от най-големите християнски празници – Цветница. В църквите Свети Три Светители и Свето Възнесение Господне бяха отслужени празнични литургии. Цветница е подвижен религиозен и народен празник, който се празнува както в православната, така и в католическата и протестантската църкви една седмица преди Великден. По време на сутрешното богослужение се благославят върбови клонки, които се раздават на богомолците. В празничния ден шуменци се помолиха за здраве и благоденствие. Да сме живи, здрави, най-вече всички, цялото семейство, всички хора. За здраве, за късмет, за пари. То друго, за щастие на народа, като гледам, голяма нужда изпитва народа от късмет. Празникът е посветен на тържественото посрещане на Исус Христос в Йерусалим, след като според Евангелието ден преди това възкресил Лазар. Народът простирал дрехите си по пътя му, като на цар, размахвал зелени клонки, като разлюляна палнова гора и приветствайки го като освободител от тежкото римско иго, пел му химна, с която древните пророци пророчествували,
че един ден юдеите ще посрещнат своя избавител. Осана на сина Давидов. Спаси Боже Твоите люди и благослови наследието си. Цветница е последният голям църковен празник преди Великден. Внуците на Панчо Владигеров и Стоян Янкулов Стунджи с джаз концерт в Шуменския музей. Александър и Константин Владигерови ще представят свои авторски композиции, както и нов прочит на класически творби на техния дядо. Инициативата е част от проекта Джаз музея на Сдружение Кауза Култура. Концертът в Шумен ще се проведе на 21 април петък от 19 часа в лекционната зала на музея. Билетите са на цена от 3 лева и могат да бъдат закупени на място непосредствено преди началото. Сега нека се припомним водещите теми. Започна пръскането срещу кърлежи в Шумен. Площите за обработка в общината са близо 1000 декара. Третираните терени са обозначени. Подменят тротуарни настилки и обновяват детски площадки в Каспичан. Средствата са от капиталовата програма на общината. Шуменеца Христо Манолов спечели мемориал Валери Великов. Състезанието е първи кръг от българския шампионат по планинско изкачване.